краищата по-мека става водичката, а пък самото седене във водата е приятно. Да. Успяваш ли да намериш така баланс между амбициите, желанията, страстите, емоциите си и просто тихото щастие? В смисъл, какво те влече в момента? Много спонтанно влизам от едното в другото. Всичките неща, които ги изреди. Просто в момента, в който усетя, че имам нужда от релакс, или отивам в спа-центъра на Атама, или просто си викам масажистката, или се прибирам и взимам душ и си опълвам тялото. Добре. Да обърнем обаче внимание на гостенката ни Яна в салона, да видим как стъпка по стъпка днес постигнахме и хармоничната промяна за визията на нашата очарователна гостенка. Поради естеството на работата на нашата гостенка, скъсихме ногтите максимално и придадохме на плочката една класическа форма. Почистихме кожичките, за да придадем по-голяма повърхност на ноката. Нанесохме база, а после и избрания от нас цикламен цвят. Първо се погрижихме за възстановяването на косата на Яна след летния сезон, като я третирахме с подходяща маска с траен ефект. Оформихме големи букли, за да придадем въздушност и обем на прическата. Прибрахме кичурите около лицето и оставихме косата на тила да се спуска свободно, за да придадем повече мекота и романтика в новата визия на нашата гостенка. За да нанесем последните романтични щрихи в новия облик на Яна, направихме грима в тюркуазено синьо и медено златисто. Очертахме очите с черен молив, за да добият по-контрастен вид, а на устните сложихме по-естествен нюанс на червилото, защото искахме акцентът да пада върху очите. Видяхме, че красотата се постига не само с атрактивна визия, а по-скоро с излучване за хармония между душата и тялото. Така че, Гери, успяха ли нашите стилисти да надникнат в душата на нашата гостенка, за да създадат наистина хармонична визия? Според нейната реакция, мисля, че успяха и то много добре. Да. А Албена, каква ще бъде опаковката? Подходяща ли е за нежната душичка на Яна? Аз специално съм избирала за нейния темперамент. Аз си усетих още в началото, така че химията се получи между нас. И смятам, че цветовете, които съм подбрала между едно земен цвет, няма да го казвам кой, и нещо, което е силно атрактивно и въздушно, една добра комбинация на комбинацията между плюс и минус. Но и убеди да облече това, което беше подготвила за нея. Съмняваш ли се? Съмняваш ли се? Избори беше момичето да излезе тук така. Иначе нямаш как да излезе. Добре, нека тогава да я поканим и нея на сцената при нас. Яна, нашето романтично предизвикателство. Първо искам да те питам, как си, Яна? Благодаря, добре. Хубаво ти е. Страхотно. Тези грижи, които положиха за тебе в салона, отразиха ли ти се добре? Това е най-важното до момента. Обръщайте огледалото, момичета. Много неща има по тебе, много детайли, много бижута, аксесуари, но това, което със сигурност трябва да отбележим в самото начало, е полата. Трудно ли ти беше да я облечеш и виждаш колко добре ти стои тя? Трудно ми беше. Да, обещаваш да носиш пола от тук. Обещавам. Добре, а тюркуазното много добре ти стои. Носила ли си го преди това? Не. Никога не си носила? Не. Как можа, бе, момиче, толкова ти подхожда? Получаваш букет от Ирина Форин, специално за теб. Колко е прекрасен. Заповядай, Яна, имаш страхотна шапка. Благодаря. Благодаря ти, Яна, че беше с нас, че беше толкова лъчезарна и толкова прекрасна. Голямо удоволствие беше наистина. Добре се чувстваш. Да. Благодаря на целия екип. Много си мила. Които положих. Благодарим ти ние. Копнежът към съвършенство и хармония е нашият неуморен двигател да бъдем по-добри, по-отворени и отговорни към себе си и другите, да постигаме повече и да бъдем по-щастливи. От време на време обаче всеки от нас има нужда да спре за мъничко, да презареди батериите си. Храната за душата и тялото ни могат да бъдат цветовете, отразяващи слънчевата светлина, или пък ароматите, омагьосващи сетивата ни. Музиката ни дарява с крила и ни потапя в нови светове, а смехът ни зарежда с искреността и чистотата на децата. Важното е да се научим правилно да се грижим за себе си, за да сме полезни и на другите. Обещаваме да ви заредим с нова, чиста енергия. За да видите как ще се случи това, събудете сетивата си с нас и следващата събота в 10 сутринта. А до тогава останете с програмата на BTV. За днес чао от мен и от прекрасния екип на Огледала.
Thank you.